Здравейте, вие сте с 17-я епизод на Дуспа, един подкаст, който записваме на 30 август 2023 година. Тук сме с Ванката и нашия любим подкаст продължава с много интересни теми. Здрасти, Ванка, как си? Дидо, здравей, добре сте на нас, ти как си? Ами аз съм доста добре, особено след двата гола, които вкара Дарвин в събота или неделя беше. Неделя май. Аз На, не знам те са то мач, дали въобще ще ми дадеш думата, ама много драматичен завърши последните минути за Ливърпул на Сейнт Джеймсис парк. Да, много интересен матч беше. Аз на полувремето, като видях червен картон и 1-0, викам си тук е обречен матч и излезнах навън с приятели. Но после, когато ми казаха, че Дарвин е обърнал, нали, пуснали са го, той 4 минути след като са го пуснали е вкарал, после още един. Направо умрях от кеф. Много... Изпусна ти. После ги видях головете, тата ми каза, че е бил сигурен, че и двете положения ще да ги изпусне. Но... Не, много добре ги вкара. И двата гола му бяха супер. Да. Нападател от висока класа завършващи, точно до градата, супер голове. Доста добри. Първо искам от този матч, вече казахме за головете, Антони Гордън вкара за Нюкасъл, като те поведоха в 25-та минута. 3 минути по-късно, много спорен червен картон, според мен, не само като привърженик на Ливърпул, но и по принцип според мен това не беше за червен картон. За картон беше да, но не за червен. Ти малко спорна ситуация, какво ще Аз... много ми е трудно да се ангажирам. Напоследък все по-лесно се дават червени картони, което от една страна може би е добре, но пък от друга на такова високо ниво, когато се играе матч и футболистите са супер атлети, подготвени, нормално е понякога такава бързина от играта да се оставят и малко по-груби нарушения. Много е така, тупарца положението. Аз само ще кажа, че Ливърпул победиха, защото извадиха Тонали от Нюкасъл и те по този начин се предаваха. Да. Но нали, аз колкото го гледах, не направи лош матч, извинявай, че те прекъсвам. Много бързо се вписа той в Нюкасъл. Очаквах да играе добре, но съм изненадан колко добре им пасна. Факт е. Доста добре играе. И аз като цяло с Милан не съм му гледал много мачове, аз по принцип основно по Диема Спорт, които са мачове там. Да, вие само силните мъже на Диема и никакво друго не признавате вие. Феновете на английския футбол. Просто Макс Спорт е нататък в каналите, аз за това. Първо е Диемата и нататъка са Макс Спорт. По Диема да гледаме само Формула 1 и NBA. Гледаме и Висша лига, но изведнъж просто е така, както нямаше мачове, изведнъж ни заливат толкова много, че нямат насмогване. Да. Нямат насмогване. Ни почнахме така по дефолт май с Висшата лига. И освен победата на Ливърпул, какво друго ти направи впечатление там? Ами, сега сменяме с друго дерби. Челси срещу Лутън, първи такъв сблъсък в Висшата лига. Първи такъв сблъсък в историята на Висшата лига, защото, както много хора знаят, това е първият сезон на Лутън в Висшата лига и до по-малко от 10 години те бяха непрофесионален отбор. За известно време те бяха под 4-та лига там. Нещо такова, но Евала, че са се качили догоре. И доста интересен матч беше, че се позабавляваха. Николас Джаксън вкара първия си гол във Висшата лига след редица пропуски срещу Уест Хем, срещу Ливърпул. Най-накрая успя да вкара. И това е голям буст за него.
защото аз го видях в предсезонната подготовка. Игра доста добре, доста интелигентен централен нападател. Типичния номер 9, което според мен трябва на Челси. Това мога да кажа. Рахим Стърлинг също игра доста добре. И можеше да се види, че Почетино прави нещо много интересно. Когато има пробив от уингбековете, които в конкретния матч отляво беше Чилел, мисля, че и отдясно Мало Густо. В конкретния матч те тръгваха и тогава крилата заставаха между дуспата и вратарското поле, по-към дуспата, докато централният нападател в конкретния матч Николас Джаксън заставаше на втора града на линията на вратарското поле. Ако разбираш какво имам предвид. Което... за толкова разбирам видеото. Разбрахте, да. На няколко пъти това направи... Добър поглед имаш над играта. Добре. На няколко пъти това направи страшна суматоха. И Кайседо се включи окей в самия матч, от което аз не съм доволен. Той така ми извъртя нас, че направо не мога да му гледам матч на него. Още ти е прясно и не можеш да му простиш. Да. Това беше, имаше един коментатор, който обясняваше, че тогава на матча срещу Уест Хем, срещу Уест Хем, когато направи дуспата, всички фенове на Ливърпул са можели да му се изсмеят директно в лицето, за това, че не е отишъл там, а е в Челси. И прецаква играта. Но така да е. То няма безгрешни играчи. Никой. Да. Футболист, който да не е правил грешки. Аз само мога да вмъкна за Висшата лига, че след като Арсенал направиха малко странен хикс у дома срещу Фулъм, Сити остават единствения отбор с един точков актив от 3 кръга. Да, това най-вероятно е що го да очакваме. Да, Арсенал, не е изненада. Да, Арсенал много странно равенство. Самия матч първо Перейра като вкара за да поведат чудесна асистенция на Сака, ама обърка вратите, случва се. Да, направо изведе сам срещу вратаря, но сега какво да се прави? Букайо Сака дава достатъчно на Арсенал, мисля, че ще могат да ме простят тази грешка и това беше в първата минута, имаха много време да опърнат матча. Да, и те реално второто полувреме обърнаха за 2 минути. Дуспата на Букайо Сака, не знам дали гледа самия матч, обаче той се заложи. Върнаха му я, после пак се заложи по-напред. Има такива моменти. Част от играта е това. Да. Част от играта е това. Но... И после Кетия вкара. Аз много се радвам, защото ми беше в фентазито. Чакай, май на мене ме в фентазито или не. Аз си забравих отбора вече. Я да видя. Аз цъках фри хит, защото... Така ли стана? Не, мани. Мани. Аз само трябва да сменя вратара, защото моите вратари нямат точки. Иначе друго мисля да не пипам. Оттам нататък, както съм ги наредил, това е. Един кръг ще са по-силни, друг ще са по-слаби. Да. Да. Кажем тук в... Поздрави за водача Божидар Петков, ако не слуша. Бошката, той ми е колега. Страшен пич. Да. Супер, аз чуих кой е, защото... един колега. Вчера се коментирах с него фентазите и каза, че най-накрая той е фен на Челси, между другото, Бошката. Но се радваше, че Юнайтед най-накрая там се разиграли и Бруно Фернандес му донесъл много точки. И от Доджи също. От Доджи направо не знам, това кръг на много хора донесе точката, както гледах, но примерно моето представяне, този кръг е някакво average. 41 точки и доволен съм. Златната среда
Идеално. Ще гледам да направя някой друг трансфер. Да сме на вратарите, там е някой друг, дето по-е underperforming, но те бай Той сте. аз смених вратаря, ама да видим какво ще стане сега. Те май трябва да слагаме Бернт Лено от Фулъм, не знам. Трябва да видя колко пари е. Аз Едерсон. На сигурно. Сигурно. Щом имаш пари, огаждаш си сега, какво ти кажеш? Той не е повече от Алисън, реално. Така, ама те двамата са основните вратари на Висшата лига последните 4 сезона. Да, и това е така. Да. Нещо друго за Висшата лига имаше да добавиш, освен че и Уест Хем вървят много добре. Уест Хем направо изненадващо победиха Брайтън. Аз очаквах, че това ще бъде много на 0 за Брайтън. На Амекс, Брайтън, които се намират в чудесна форма, викам си, няма как просто да не ги бият. Не е възможно. Което подчертава, че предишния кръг победата им над Челси въобще не е била случайна. На Челси, лондонско дерби на собствена земя, да речем, че е възможно, нали? Дерби е, както много хора казват, дербито, форма и всичко се забравя там. Дербито си е дерби. Няма. И все пак, не е било случайно. Да. Те, днеска гледах, имаше точно за игровия план на Уест Хем. Значи толкова това, като го видях, нали, като ми се обясни на хартия точно какво правят, много интелигентни играчи, нали, защото първо имаше там една дълга топка, в която един от защитниците, от централните защитници, мисля, че беше, не мога да се сети точно кой беше, на Брайтън, гардира топка на Антонио. Зад него имаше 4 човека. И сега ти обяснявам какво съм запомнил, като на изпит сме. Добре, нищо, аз на мен ми е интересно и ти слушам. Да, и има 4 играчи, които са зад гърба на останалия отпред Антонио, които са Томас Солчек, Джеймс Уорд-Праус, Лукас Пакета и Джаред Боуен. Плека ми се езика. И те изчакват да видят дали той ще успее да се пребори за топката. Защото ако не успее, те трябва да са веднага готови да се прегрупират в защита. Защото Уест Хем защитава с 10 човека, като само нали, плюс вратаря, като само Антонио остава отпред. И при такава дълга изрителна топка те чакат да видят дали той ще успее да се пребори за топката. Ако успее да се пребори, тръгват вече да му помагат в атака, защото той няма как да се пребори, после да спринтира към наказателното поле. Това вече да трябва още защитници сам да успее да се пребори с тях. И то конкретната ситуация е с гола на Джеймс Уорд-Праус, който аз много го харесвам. Много любимите ми играчи. И почти същата ситуация беше при гола на Джаред Боуен, само че там отпред за топката се пребори Бенрама, а пък зад гърбом бяха отново Джеймс Уорд-Праус, Томас Солчек, мисля, че беше, не съм сигурен. Да. Значи, Дидо, така като те слушам, трябва да измислим някакъв път да направим някакъв по-скоро видео подкаст. Какъв? Да е видео подкаст, така да мога да ги показваш тези неща, защото е интересно, на мен поне ми е интересно, като ги обясняваш, и ако е на видео го покажем, ще е още по-яко. Да. Трябва да се подготвяме малко повече, чисто като хардуер би трябвало да го имаме, и просто да помислим как да стане точно. Да, да знаеш, че леко ми прекъсваш, така бъгваш, просто ако по някое време се разпадне връзката, да знаеш, че леко прекъсваш. Окей. Добре. Дано е било само временно. Дано. Добре. Някой трансфер във Висшата лига?
Има ли Ами, напоследък, дето е станал? за сега мисля, че няма. Само се спряга Хойберг от Тотнам да отиде в Манчестър Юнайтед и освен това Марк Кукурела, мисля, че така се произнася, от Челси Така, да премине под наем в Манчестър Юнайтед, но това все още са слухове. Само Но ми е слухове. интересно какво стана с Матеуш Нунеш от Увърхемптън. Нямам никаква представа, ако ме питаш. Те тъкмо се разбират, пък много ниска оферта, пък не знам. Кои са тия Увърхемптън, че да отказват на Манчестър Сити? Що не? Получават страшно много пари, имат приходи от какво ли не. И естествено, че един вътрешен трансфер в Висшата лига няма как да е ефтин. Просто няма как да стане това. Да. Добре, да споменем само и... Само исках да вметна, че Брайтън са представили Балеба, мисля, че се чете, от Лил. Сделката е за 23,2 милиона паунда. Това е по информация от Sky Sports, така че достоверен източник. Той мисля, че дефанзивен халф по принцип, така че... Дай да добавим само, че Евертън горките са го закъсали здраве. От 3 мача имат 3 загуби и 0 отбелязани гола. И тази година може да не успеят да се спасат и спада, както са тръгнали. Единственото хубаво е, че има шанс да получат първи точки, понеже този кръг играят срещу Шефилд Юнайтед, които също са заготвени на дъното с 0 точки. И със сигурност един отбор ще получи някакви точки, ако не и двата. Ако се вършат Хикс, и двата отбора с по една точка, напред. Логично, и двата, да. Не е малко. За момента нямат нищо. Добре, айде да приключваме тази Висша лига, че се отплеснахме 20 минути така. Я барборим. Къде отиваме? Добре. Франция, Испания, Германия, Италия. Разбирай се. И с любимата Италия. Отиваме за пица. Точно така. Отиваме за джелато, пица. Пармиджано. Италия. Да. Италия? Сега Италия. Да обходим. Айде да обходим Италия. Не знам дали си гледал нещо там. Там не съм гледал, само последните новини, които видях, е, че Спалети е казал, че капитанът на националния отбор на Италия ще бъде Ди Лоренцо. Да кажем, че Спалети е станал треньор на националния отбор на Италия. И май не сме го споменали. Да, май не сме го споменали, наистина, да. Лучано Спалети, бившия треньор на Наполи, който спечели титлата в серия А с тях през миналата година. Официално е треньор на националния отбор на Италия, което не знам защо ли не остана в Наполи. Със сигурност защото се скара с президента там. И Манчини се махна от италиански национален отбор, за да ходи да печели големите пари в Саудитска Аравия, като им стана треньор там на националния отбор. Да. И аз като цяло не мисля, че може да има нещо по-зле от Роберто Манчини, така че Спалети вярвам, че се справи. Да. Освен това в Италия още Наполи
искат да вземат мароканската звезда на Фиорентина, който направи доста добро световно, а именно Амрабат, който е много добър като футболист, дефанзивен халф, доста силен физически. Обаче той настоява за трансфер във Висшата лига и то в не кой да е отбор, ами Манчестър Юнайтед. Те искат ли го? Ами там имаше няколко изпратени оферти, обаче Фиорентина са препятствие до този момент. Те и Милан го се говори, че имат интерес за него, но в момента се фокусирали върху заместник на Жиро, като последните дни здраво натискат за Тареми от Порто, който има последна година от договора си и се надяват да го вземат по-евтино. Ами, да, това видях, че вече сте изпратили и официална оферта. Докато сме на Италия, все още техният нападател Бето на Одинезе е преминал в Евертън. Сега тук излезе от Sky Sport. Много е добър, да, той е доста добър. Преминал в Евертън. И което се говори, че Одинезе по този начин може да се решат да инвестират в нападател, защото им трябва сега заместник да вземат Ориги от Милан, който не влиза в плановете на Пиоли. Те Ориги също така го смятаха го пращаха и в Шефилд Юнайтед по едно време. И за там четох и при Стивън Джерард от Саудитска Арабия. Това не съм го видял. Но така, дай да кажем другото за Италия, че общо взето фаворитите си тръгват без особени проблеми. Като и Милан, и Наполи, и Интер си взеха първите два матча. За никой един от отборите не бяха с някакъв по-сериозен съперник. Ювентус се спъна този кръг и направи равенство с Болония у дома, като при 0-1 за Болония не им дадоха и абсолютно дуспа. Тя беше дуспа с червен картон това нещо, но съдите не го отсъдиха, беше безумно просто. Съответно Ювентус след това изравниха и взеха една точка. Аталанта загубиха на гости на Фрозиноне. Рома също от два кръга имат само една точка. Жозе не тръгва добре, но пък градските им съперници от Лацио са с две поредни загуби. И то гостуване на Лече и у дома срещу Генуа загубиха. Така че там не знам какво ще правят. Ще трябва да се стягат и общо взето това в Италия. Сега предстои дербито Рома-Милан. Този кръг мисля, че това ще е най-интересният матч. Това ще е доста интересен матч. Особено ако още в петък вечер. Да. Ами говори се, че ще премине, да. Премине, да. В Рома доста спекулации има, но аз ако съм на него бих преминал, защото то се губи форма и всичко. Те миналата година половин сезон, че си го държаха като резерва, мисля, че после го пуснаха под наем в Интер и след като свърши сезона се появиха спекулации, че може да отиде в Милан. Ако отиде в Милан, аз не мога да си представя какви свиркания. Ами имай предвид, че италианските отбори нямат особени проблеми с това нещо. Примерно един Златан е играл в Ювентус, Интер и Милан. Преди това Бобо Виери, надали го помниш, той също е минал и през Интер и през Милан. Там нападателите, класните, които са, няма особени проблеми това, че примерно могат да играят в повече от един отбор, но като цяло не мисля, че ще се случи с Лукако, първо защото заплатата му е космическа, те примерно Челси ще покрият част от нея, но той ще трябва да дойде като резерва на Жиро, който вече има за два кръга 3 гола. Да, с което се изравнява на върха при топ реализаторите с Лаутаро Мартинес
и Виктор Осимен. Да, не са случайни и тримата. Да. Да. Добре, Дизо, много напредваме с времето. Дай да кажем в Бундеслигата кой е на първо място? В Бундеслигата за момента Твоите хора, Берлин. Юнион Берлин, да. Има 5 На отбора второ място с по Байерн. 6 точки, да. С Байерн, с Байер Леверкузен, Волсбург и Фрайбург, всичките са с пълен актив. Да. Кой вкара за Байерн? За Байерн в матча срещу Аугсбург. Да. Кейн. Голямата покупка вкара 2 гола. Нека всички дружно се изненадаме. Време беше на него да се отпуши там. Освен него, кой още вкара? Мисля, че не вкара един. Ние трябваше да му отбележим там дебютните голове на Хари Кейн. Чакай, автогол е другия на един от защитниците на Аугсбург. Удокай, мисля, че така се чете. Според мен няма абсолютно никакво значение. И това го има. Да. Във Франция ПСЖ взеха победа най-накрая. Взеха първа победа, като героят е този, който се беше отписван, който заплете всички драми, а именно Ембапе. Няма кой друг да е героя. Въпросът е какво ще става в него този сезон и след него най-вече. Едва ли сега, каквото да си говорим, едва ли ще преподпише. Това на всички е ясно според мен. Не знам, аз все пак не подценявам мощта на катарските пари. Ти, не знам дали чете, имаше една оферта. Договор за 10 години, като за тези 10 години общо ще получи 1 милиард евро, мисля, че беше. Нещо подобно. Че даже това не е за 10 години, не е чак толкова много. Според мен някой може повече да му даде. Според мен тия пари за катарците са както са за нас 10 стотинки. Нещо такова. Чак 10 стотинки не е, но сигурно са нещо, което мога да си позволя, защото Ембапе първо ще се развива като марка, но не знам дали ще мога да направи това в ПСЖ. Защото ако направи един трансфер в Реал Мадрид или някъде в Висшата лига, със сигурност ще бъде много по-различно. Просто няма място за сравнение. Да, и аз най-вече се изумявам как той има световно първенство, което се смята за световния футболен връх. И според мен имаше повече шанс да премине в Саудитска Арабия, както имаше някои спекулации, отколкото сега тук правя лека преливка вече към Испания. Габри Вейга, който... За Испания съм ти подготвил специален въпрос. Който е един от младите таланти на Испания. Всички го искат. Реал го искат, Барса го искат, Наполи го искаха, Ливърпул и още редица отбори от такава класа го искаха. Той реши, че ще премине в Ал-Ахли, мисля, че беше. Не съм сигурен. Ал-Хилал. Един от двата отбора. Жалко, жалко за целият талант. Аз съм му гледал един матч, но бях изумен. Така и аз понякога не разбирам, що се случва, но явно все пак тия пари примамват. Не можем да коментираме и да съдим другите, защото не можем да се поставим на тяхно място. Да. Ние не бихме се изкушили от нещо такова. Дай Боже всеки му толкова пари да получава. Нали? Така. Сега, кой замества Бензема в Реал Мадрид? В Реал Мадрид там е страшно. Значи, нямат централен нападател, Милитао е контузен, Куртуа е контузен, доколкото четох и Винисиус. Те се изяждат отвътре. И за 3 мача 4 гола вкара.
Джуд. Джуд Белингам за 3 мача има 4 гола. Топ трансфер за Реал Мадрид. Наистина полузащитник да вкара 4 гола. Те са на върха в Ла Лига с 9 точки от 3 мача. Няма какво повече да се каже. Значи, сега доколкото гледам, в Мадрид има 6 контузени, от които 5 принципно би трябвало да са ключови играчи. Като Винисиус, който ще се завърне по прогноза октомври, в началото на октомври. Арда Гюлер, който мисля, че е централен нападател. Признавам си, не съм му гледал матч, голове или нещо такова, но щом Реал го взимат, значи трябва да е талант, трябва да е добър. Имаше много шум около него, да. Да, той късно декември ще се завърне в игра. За белия балет Милитао, Ферлан Менди, Тибо Куртуа и Дани Себайос, и за 4-мата не се знае кога ще се върнат. И от тези 4-мата 3 са доста ключови играчи. Има някаква прокова на Реал. Има. Интересно ще е как ще покрият сега. Говори се, че на място на Винисиус може Анчелоти да пусне Хосело, който признавам си, не го знам точно кой е. Не съм го чувал. Според мен ще се оправят Реал. Ще се оправят, няма. Супер много класни футболисти, които да покрият докато се върнат контузените. Няма как да не успеят, със сигурност. Да кажем само, че Севиля тръгнаха много слабо и в момента са на последно място единствения отбор без точки в Ла Лига. Което е малко изненадващо, но явно потъват. Но Ла Лига не е Лига Европа, явно. Да. Те сега в крайна сметка Севиля ще играят в Шампионска лига или? Не знам. Ще е много интересно, ако са на последно място и играят в Шампионска лига. Няма. Какво толкова? Те май в четвъртък или в петък жребия за Шампионската лига. Има последни плейофи. Мисля, че днес. След което в четвъртък май трябва да се тегли жребия, а пък в петък да се тегли за Лига Европа и конференции. Аз ще гледам за Лига Европа. Това не съм вярвал, че го кажа. Извинявам, за момент ще да се отплеснете в един щопа за Лига Европа, но не го зададох, въздържа. Да. Ще да е гадно. Нищо сега. Има такива сезони. Случва се. С Милан чаках колко май, около 10 сезона или не знам колко да се върнат Шампионска лига, така че. Пък аз не съм гледал толкова на Ливърпул. Да. Това е футбол, Дидо. Да. Лига Европа ще е още по-интересно. Так му че може да има евентуална група на смъртта. Реал Мадрид, Ман Сити и Милан. В една група. По принцип, да. Не знам дали имате шанс. Не знам дали Реал Мадрид и Сити имат шанс. Аз си вярвам на Милан, когато успеят сега. То с пари всеки може. Между другото, аз на всеки разправям, сега ще го кажа и тук. Реално Реал Мадрид от трансфери плюс разходи за стадион тази година имат над 1 милиард евро. Нещо такова беше числото. Разходи. Как се наваксват? 1 милиард. Не се наваксват по абсолютно никакъв начин. Те постоянно са затъват, но проблема е, че това остава без
някакви санкции. Някой ми каза, те ги взимат от банката. Добре, хубаво, ще ги вземеш от банката, ама... То не става баш така. Ги вземеш от банката или от касата. Взимаш ги от банката и после, като ти дадат 2% лихва, като се дигне нагоре и... Много по-различно съдят нещата, но там все пак това е кралския клуб и Испания няма да остави Реал Мадрид да фалира. Или Барселона. Последно казваме, че Испания станаха световни шампиони при жените. Да. Значи и там големи драми. Направо не женски драми. Айде сега. Не е така. Не е така. Моля ти се. Това си беше голяма простотия от президента на футболната лига там в Испания и какво схилиш? Да не те чупаш щати, да ти изпържи отзад за врата. Не. Просто онзи ден това го коментирахме, мама ме пита дали знам нещо по този въпрос, защото го е прочела някъде. Аз викам, мамо, направо не ми се говори за това. Всяка втора статия е за това. Направо... Няма как. Гадно е. В смисъл, гадно е, ако се поставиш на място на това момиче, въобще не е приятно. Не трябва да се случват такива неща, това е моето мнение. Дори да се преекспонира от медиите, не трябва да стават такива неща. Приключваме. Дидо, стана 40 минути с това. Айчо, гладнях. И аз. Добре. Айде. Приятна ти до ваканция още малко и до другата седмица, надявам се. Да. Поздрави на всички и благодаря, до скоро. че ни слушахте и до скоро. До другата седмица. Чао! Чао!